момче. За какво искате да гласувате? ДПС. Кажи, не бе жена, искам да се гласува за чисто. Да ти дам тъс, виж колко тъс. здрава. Кабатурка. Здрава, питка. Путка. Те ти не искам. Моля? Не искам. Що не искаш, бе? Не. Яла виж нашата сука. Копай ми го. Взема пари. О, какво правиш, ма? Кобе, Като ме никай. ти фокус ли си? Като ме никай, какъв съм. Какво? Като ме никай. Малинки, Какъв съм. като котка са. Имам един дечо. Децата ги пазят. И колко са големи. И като котка са. Нали? Що не я изкашва? Кабатурка. Не тебе.